Здравейте, момичета! Много съм развълнувана, защото точно днес започваме нещо ново. Нещо ново и много ценно. Нещо, което идва от душата ми, от опита ми, от личната ми история, това, което се е случило на мен и искам да предам на вас. Вече няколко години работя с жени като вас. Жени, които са умни, силни, успели и в същото време, които идват с чувство за вина и с усещането все не успявам с тези килограми. Няма да се справя. Точно този мой опит ме накара да потърся различен подход. Подход, който дава повече стабилност. Истината е, че повечето от вас не са тук, защото не знаят как да се хранят. Вие знаете. Знаете кое е полезно, знаете по кое време е най-добре да се храните. Знаете как изглежда правилното хранене. Но знаете и друго. Че лесно се започва мотивирано, с голяма мотивация, но след време идва умората и след допускането на една грешка си казваме, пак не се справих. И затова сега искам да сме много ясни. Този процес няма да започне с повече стягане, повече контрол и повече правила. Не. Ще започне с повече доверие. Хранителният режим, който спазвате, е създаден точно за вас. С твоите любими храни, часовете са съобразени с времето, което ти е удобно за хранене. Но сега започваме нещо допълнително, едно обучение. Не случайно още в началото кръстих моя проект Академията. Защото вярвам, че всички ние трябва да се научим да се храним добре. Не случайно залагам на баланс, защото само тогава може това, което научите, да го прилагате дълго време и занапред. За да можеш да останеш в режима. За да продължиш, да не се отказваш и да не се пречупиш по пътя. Ето това ще наблегнем в обучението, което ще започне сега и ще продължи следващите няколко седмици. И искам да го чуеш много ясно. Проблемът не е, че нямаш воля. Проблемът не е, че не си достатъчно дисциплинирана или че имаш някакъв проблем. Да, имаш натоварено ежедневие, имаш правила, но само те не са достатъчни. Този път ще започнем по различен начин. Няма да задавам въпроса, да си задаваш въпроса какво още да направя и да се чувстваш така все, че не си направила достатъчното, че още нещо трябва да направиш. А просто как да останеш. Как да останеш в този процес. Това обучение върви заедно с хранителния план. Задължително е да се спазва. Няма да те натоварва допълнително, само няколко видеа на седмица. Една задачка допълнителна на седмица, но ще ти даде опора. Ще ти даде стабилност, сигурност и увереност. Обучението се казва как да спазваш хранителния си план със стабилност и лекота. Аз често ще го наричам просто как да останеш в хранителния си план. Защото това е най-голямото предизвикателство за повечето жени. И този режим ще те направи не по-строга, не по-дисциплинирана толкова, ами по-стабилна и по-уверена. И ако до сега си мислила, че проблемът е в теб, може би точно днес е добър момент да пуснеш тази мисъл. В следващото видео ще ти обясня защо цикъла диета, свободно преяждане, диета, който си преживял всъщност до сега, е всъщност нормален и има логично обяснение. А за днес просто стани с тази мисъл. Този път не започваме с борба,
а с доверие. Ти си достатъчна, ти знаеш и ти можеш.